началото на годината до сега 453 деца в България са изоставени от своите родители. Най-често това се случва поради бедност и невъзможност да ги отгледат. Други причини са ранна или нежелана бременност или наличие на увреждане при детето. Стотици българчета израстват без своите биологични родители, а това винаги носи страдания за цял живот. В звено майка и бебе в Стара Загора се оказва подкрепа на майки, за които има риск да изоставят бебето си. Тук подкрепяме майки с техните бебета, да се грижат за тях, да ги кърмят, да се справят по-добре, да имат самочувствие и един ден след 6 месеца, когато напуснат звеното, да продължат самостоятелно. Помагаме им, бих казала, денонощно. Минали са над 350 майки от тук и много от тях успяват да продължат с децата си, след като напуснат звеното самостоятелно. Благодаря на тези хора, които са му подкрепили, защото аз разбрах по какъв начин трябва да се обичам и да обгрижвам моите деца, не само Мария и другите трети ми по-големи деца, да ги обгрижвам повече с любов и уважение. Така най-много разбрах как трябва да подходя към едно дете. Ми получих голяма помощ тук за лекарства, за всичко, което му искаш. В момента вече сама гледам децата си и това е с помощта на тях, звено майка и бебе. Звено майка и бебе се финансира от така наречените държавно делегирани дейности, но финансирането е наистина много ограничено. То покрива базисни нужди на целия център и обикновено средата на лятото срещаме вече сериозни трудности, най-вече с бебешките храни, бебешките пелени, памперси за децата, така че почти постоянно сме в кампания. Имаме много голяма нужда от бебешки пюрета, бебешки каши, храни и памперси за децата, което наистина ни е доста сериозен разход. Бъдете част от семейния рождествен празник Благодаря на 15 декември от 17 до 19 часа в зала 2 на хотел Верея. Там ще можете да изработите празнични сувенири или да донесете нещо готово, което да бъде включено за продажба в благотворителен търг. На 16 декември от 10 до 14 часа в Античен форум Августа Траяна също ще имате възможност да закупите празнични картички и сувенири, с които да подпомогнете звено майка и бебе. Ние вярваме, че децата израстват най-добре при биологичните си родители. Затова подкрепяме тази кауза. Подкрепете я и вие!